края на февруари и на практика, предвид огромното количество неща, астрологични, които се случват в този месец, можем спокойно да си кажем, че това е месец, в който приключват изключително много цикли за много хора в този живот. Иначе речено, сега е момента да видим какво приключва и какво можем да посадим. Забравете миналото, еклипсите, енергийните смени идват. Времето на нови промени идва. Прегърни промяната без страх и как да го направиш. Като до момента ти си чакал и се опитвал да бъдеш стабилен, това е прекрасно, обаче тази стабилност и това чакане може би са изяли голямо количество от енергията ти. Наливал си ти в чужди мелници, работил си много, наблюдавал си, направил си изводите, бил си стабилен, не са те подпичквали, не са те побутвали насам натам, само че предстоят предизвикателства. И тия предизвикателства са пряко свързани точно с това да си починеш от това да наливаш енергия в някой друг. Да помислиш дали това постоянно даване си струва. Като ви казвам, много тегаво ви казвам, че предстоят кризи. Тези кризи могат да доведат до нещо изключително хубаво, когато се обърне картата, но в момента то е на пауза. Тези кризи са пряко свързани с много сериозен въпрос. Аз искам ли да съм стабилен и морален или искам да съм адаптивен и успешен? Аз ще се поддам ли на своите плътски и неосъзнати желания? Аз искам ли да ми аплодират или предпочитам да остана с своите ценности, които не са физически? Предстои ви период, в който имате възможност за голямо да, но трябва да решите как ще достигнете до него. Предстои ви момент, в който трябва да се усетите на кого колко давате и да си вземете почивка от това, в което наливате най-много енергия. А свършва периода, в който сте чакали адекватен отговор, въпреки че сте давали много, и в който сте били стабилния, спокоен, уравновесен камък, за който всички са се държали по време на вълнението. Чао!